Здравейте! Аз съм Ева от Енергийна агенция Пловдив. Какво е необходимо, за да станете специалист по система за отопление и охлаждане, термопомпа? Нашата програма за повишаване на капацитета в сектора се разработва с акцент върху практичните, пазарно ориентирани знания. Ето и накратко същността на основните модули. Усъвършенствана технология и системна интеграция. Енергийно ефективно обновяване на сгради с интегриране на системи за отопление и охлаждане. От физическото извършване на монтажа до регулациите на европейско ниво и комуникацията с потребителите, програмата ще обхване всички тези въпроси. Това няма да е просто теория, а практическо обучение в реални условия. Готови ли сте да подобрите уменията си? Стартирането на обучителната програма наближава. Нашият екип е на разположение да ви консултира как да намалите топлинните загуби във вашите жилища. Водещ Ева.